настъпването на COVID-19 в училищата все повече въпроси идват на дневен ред. Какви са условията за безплатно тестване на учениците? Кой ще поема тестовете, когато класът е под карантина заради заразен ученик или учител? Гледните точки на директорите, личните лекари и на РЗИ. Подробностите след малко. И още в посвета и у нас. Напрежение сред директорите на училища заради възможността да бъдат глобявани, ако учениците са без маски. Още заето сме се превърнали в педари. Две доживотни присъди без право на замяна по делото за атентата на Сарафово преди 8 години. Двамата са участници на атентатора, обаче все още се издирват. Нова телефонна измама породи кризата с COVID-19. Възрастна жена от Русенско село даде 6600 лева на ало-измамници за уж животоспасяваща ваксина за племеника й. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в понеделник, 21 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Седмица след началото на новата учебна година, две училища в София и във Варна бяха затворени за пълна дезинфекция. След като вчера стана ясно, че столичното 107 училище ще прекъсне за ден присъствените си занятия, днес и Варненското училище Васил Левски премина в режим на онлайн обучение поне до сряда. Двама преподаватели там с коронавирус. Пред родителите обаче изниква нов въпрос. Кой ще плаща за масово тестване на деца при положителен случай на COVID-19 в детска градина или училище? В Европа повечето държави опитаха да спазят препоръката на СЗО и учебната година започна присъствено. На места обаче още през първата седмица се наложи преминаване към онлайн обучение. И за съжаление, опасенията се потвърждават. Заразата бързо настъпва в образователната система. И днес добавихме нови точки в картата на разпространение на COVID-19. Два класа във Варна са под карантина заради заразен учител. Ученик от математическата гимназия в Пазарджик е с положителна проба за COVID-19. Класът му е под карантина за 14 дни. Две паралелки, 6-ти и 11-ти клас от училището в Дуловското село Паисиево също са карантинирани. Причината е, че са контактни на учителка, която е с положителен тест. И един седми клас на средното училище в Кресна е под карантина заради случай на дете, заразено с COVID-19. В Силистра под карантина е девети клас от гимназия Пейо Яворов заради заразен съученик. Затвориха училище във Варна за дезинфекция, след като там беше регистриран случай на заразен с COVID-19 начален учител. Тя, учителката, е имала часове с два от четвъртите класове от началното училище Васил Левски. Всички контактни деца са под карантина и ще се обучават дистанционно. Единични случаи на заразени ученици има в още три варненски училища. Още от Ива Георгиева сега. Добър вечер, Ива. Добър вечер. Намирам се в двора на училище Васил Левски, тук във варненския квартал Спарухово. Преподавателката, която е дала положителен тест за COVID-19, е класен ръководител на 4-ти А клас. След обед обаче е преподавала на сборна група, част от която е и 4-ти Г. Затова тези два класа вече са на дистанционна форма на обучение, докато трае карантината. Тъй като PCR тестът на преподавателката е излязал късно в петък след обед, днес сградата на училището беше дезинфекцирана. Всички ученици и учители, които не са били в контакт с преподавателката, ще се върнат обратно в класните стаи още в сряда. Вижте повече подробности в репортажа. Заразената с COVID-19 учителка е имала контакт с децата само на 15 и 16 септември. Ден по-късно се почувствала зле. Направила PCR тест, който се оказал положителен. Случи се, за съжаление, много скоро и някои родители така реагират негативно, но всичко правим в името на здравето и живота на нашите ученици. От училището заявиха, че са изпълнили всички хигиенни мерки, свързани с коронавируса. Проведен е инструктаж и с учениците, и с преподавателите още в първи учебен ден. Първо, дезинфекция. Второ, всички ще бъдат с маски. Мерене на температура и на разстояние.
се седи, да няма такова сближаване, но в училище малко трудно това се осъществява. Много от родителите приемат спокойно информацията за заразената с коронавирус учителка. Мен лично, като родител на третокласник в това училище, не ме е разтревожила новината, по простата причина, че ученето в една онлайн среда миналата година беше успешно за нашите ученици. Стартирахме пак със същата платформа, така че според мен няма да има абсолютно никакъв проблем. Учениците, които са били в контакт с заразената учителка, са под карантина, но не и родителите им. Всички останали деца ще се върнат в класните стаи. Както вече споменахме, в още три училища във Варна има установени положителни проби за COVID-19. Те са все на ученици. Един шестокласник от училище Ангел Кънчев, сестра му, която учи в четвърта езикова гимназия, и друг ученик от пета езикова гимназия. Благодарим ти, Ива Георгиева, за ситуацията във Варна. Няма да има масово тестване на деца при положителен случай на COVID-19 в детска градина или училище. Това обясниха в денят започва от столичната здравна инспекция. При какви условия деца и учители ще бъдат тествани за коронавирус безплатно? Отговора в следващия репортаж. Целият персонал на столичното 107 училище беше тестван за коронавирус за сметка на учебното заведение. За учениците имало инструкции от здравната инспекция. Ако ученик прояви симптоми, незабавно трябва да се свържи със своя личен лекар. Личният лекар преценява и решава как точно да действа. Семейните лекари обясняват, че на практика са свързани ръце, защото могат само да прегледат децата. Не сме без тестове. Какво да преценя? Да преценя да убеда родител да даде една трицифрена сума за тестуване. От столичната здравна инспекция поясниха. РЗИ не може да отговаря за абсолютно всичко. Задължителни тестове не се правят. Поне на този етап нямаме такива инструкции. В Бургас класът, който е под карантина заради положителна за COVID-осмокласничка, ще бъде тестван безплатно утре. Тестовете ще бъдат с направление по здравна каса, с направление от РЗИ Бургас. Изследваните лица ще бъдат 27 ученика с плюс един преподавател. Кой да бъде тестван за сметка на държавния бюджет при положителен случай в училище или детска градина? Преценката е на здравните инспектори и зависи от това колко дълго учител или дете е било в контакт с заразения. Тестът се поема от държавата и ако дете е под карантина и прояви симптоми. В такива случаи трябва да се свържете с личния му лекар и РЗИ за проследяване и вземане на проба, обясняват от Здравното министерство. В края на миналата седмица от изказване на служител на РЗИ стана ясно, че директори на училища ще бъдат глобявани като физически лица, ако има деца без маски в коридорите. Това, естествено, предизвика недоволство и напрежение сред директорите. Майя Димитрова проследи сюжета и тя тук в студиото. Добър вечер, Майя. Здравейте! Новината за глоби, които ще се плащат лично от директорите на училищата, наистина вдигна напрежението. Днес разговаряхме с много от тях в огромната си част. Те са неприятно изненадани от тази възможност и не я одобряват. Според тях отговорността за носенето на маските е лична и няма как те да проследят поведението на всеки един от учениците. Родители също смятат, че не е редно това да се случва. Предстои разговор между директорите на училища, Здравното и Образователното министерство, как да бъде решен този проблем. Подробностите в репортажа. Директор на столично училище приканва ученик да спази правилата за носене на маска. Директор на друго столично училище прави същото. Децата са си деца. В момента, както виждате, напомняме им, но все пак те забравят, губят ги. Общо заето сме се превърнали в педари. Ако инспектор на РЗИ забележи ученик без маска в коридора, ще има персонална глоба за директора. Това бе обявено в петък. Разбрах от медиите. От един репортаж по БНТ ние нямаме писмо, не сме уведомени. Официално и към момента нямаме писмо на РЗИ, с което да бъдем информирани, че предстоят такива санкции. Аз самата не съм видяла нито размера на глобата, нито въпросната санкция по какъв начин се налага. Напрежение сред директорите има. Още в края на миналата седмица от Съюза на работодателите в системата на народната просвета поискаха спешна среща с представители на МОН и РЗИ. 100% от директорите в национален мащаб не са съгласни това да се случва. Директора като физическо лице трудно ще издържи на глоби от 2000 лева, защото заплатата му не е толкова.
Според министъра на образованието, функцията на учителите не е да бъдат падари. Представете се едно училище от 500 и 1000 души, когато всички деца излязат в междучасието. Разбира се, че невъзможно това да се осигури като контрол нито от директора, нито от учителите. Според доктор Ирина Гайтаневска от регионалната здравна инспекция, налагането на глоби на директорите е възможност, която съществува. Не знам защо веднага започваме да говорим за негатива и за финансовата глоба. Със сигурност, ако някъде има установени груби нарушения, това е в нашите права. Отправихме запитване към РЗИ, къде конкретно е регламентирано, че директорите следва да бъдат глобявани и в какви случаи ще се прилага глобата, тъй като в Закона за здравето описаната ситуация е твърде обща. Не получихме отговор. Докато всичко се изясни, на директорите им остава да се надяват, че децата ще се отнасят към носенето на маски, като това момиченце. Тя е много стрикна и дори в клас носи, защото седи на първия чин и се притеснява да не зарази госпожата. Среща между директори, министерство и РЗИ се очаква да има в сряда. Как в Европа се опитват да се справят с ситуацията? Залагат на различни стратегии, от задължителни маски в клас в Франция, през стриктен график, който да не позволява деца от различни класове да се срещат, като в Румъния, до карантина за цели учебни заведения, каквато има в Гърция. За сега в Германия всяка провинция сама решава дали учениците да носят маски или не, а британското правителство е категорично, че училища ще се затварят само в крайен случай. Повечето държави в Европа опитаха да спазят препоръката на Световната здравна организация и учебната година започна присъствено. В някои страни обаче още през първата седмица се наложи преминаване към онлайн обучение. Обобщението е на Джанан Дорал. Само седмица след началото на учебната година очакванията за случаи на COVID-19 в гръцките училища се оправдаха. Заразени има от Серес през Атина до Крит. 32 учебни заведения останаха затворени. Заради учители с положителен PCR тест под карантина са цели училища. В област Пела до Сол учебната година няма да започне поне до 25 септември. Недоволство сред родители и ученици има заради задължителното носене на маски и в час, и през междучасията. От днес в Гърция започнаха протести на гимназисти, на места младежите са окупирали класните стаи и не допускат преподавателите. С три възможни сценария – зелен, жълт и червен – започна учебната година в Румъния. С най-лекия зелен всички училища в страната посрещнаха възпитаниците си. Този път на 7 септември, седмица по-рано. Жълтия сценарий влиза в сила, ако има между един и трима заразени в даден район за срок от две седмици. И предполага частично онлайн обучение за децата от прогимназиален етап. Въведена е система, при която половината клас учи присъствено, а другите дистанционно. Вече няколко училища обявиха, че влиза в сила червения сценарий, при който децата ще учат от вкъщи. А в Букурещ няма нито едно училище, в което всички децата са се върнали в клас. Децата задължително носят маски в час, което среща неодобрението на част от родителите. Няма нищо по-важно от детската усмивка. Сега, когато ги караме да носят маски, отнемаме цялата им радост. Други са недоволни от липсата на занималния. Трябва да измислим как да запълним времето на децата си след часовете. Ще ми се налага да го водя с мен в офиса. В Белгия също въведоха 4 нива на риск за училищата. На повечето места откриха учебната година с жълт или нисък риск от зараза. Учителите и учениците над 12 години задължително носят маски. Затворени са столовите и басейните, отменени са повечето извънкласни дейности и занималните. 5 милиона и 600 хиляди италиански ученици се върнаха в клас за първи път от 6 месеца. Някои класни стаи бяха снабдени с нови, единични чинове. Когато бяхме ученици, беше много важно с кого седиш на един чин. Така се създават приятелства. Всички ученици над 6 години задължително трябва да са с маска, но в час могат да ги свалят. Родителите трябва да следят температурата на децата си. У нас коронавирусът вече е уловка и в схемите на телефонните измамници. Възрастна жена даде 6600 лева поискани за ваксина срещу COVID-19. В капана на телефонните измамници попаднала 89-годишна жена от село Пиперково. Отказва да говори за случилото се, защото не може да преживее ужаса от преди ден, когато непознат мъж и се представил за главния лекар на болницата в Свищов. Обяснил и, че спешно трябва да плати ваксината, за да спаси живота на племенника си, който се е заразил с коронавирус. Тя беше в едно стресирано състояние, явно получавала и заплахи.
като са и вменявали артистичните изпълнения на участниците. Веднъж племенника, веднъж племенницата, пък доктора от Свищовската болница. Жената повярвала на мнимия лекар, защото за нея в действителност се грижал племенника и от Свищов. Телефонният разговор продължил повече от 2 часа, като възрастната жена спазила всички указания и предала последните си спестявания на мнимия шофьор на болницата, който дошъл пред дома й. За награда му дала 100 лева, за да предаде на време парите за животоспасяващата ваксина срещу COVID. Ницата е добра и се е вързала на измамата. Търсят лесна печалба на гърба на нашите баби и дядовци. През почивните дни в Пиперково, където живеят 200 души, е имало още 2 безуспешни опита за телефонни измами по схемата «Болен от коронавирус». Хората тук се надяват, че измамниците скоро ще бъдат задържани и наказани, благодарение на камерите, монтирани на входа и изхода на селото. След 8 години съдът произнесе присъди за двамата подсъдими за атентата на летище Сарафово. Доживотен затвор без право на замяна за Амелият Фарах и Хасан Елхадж Хасан. В смъртоносната атака загинаха 7 души. Един българин, шофьор на автобус, 5 израелски туристи и самият атентатор Мохамед Ел Хюсейни. 40 души бяха ранени. Съдът присъди Фарах и Хасан да платят и рекордни обезщетения. Интерпол все още ги издирва с червена бюлетина. Делото следи Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Какво следва след тези присъди? Добър вечер. Това може би е най-трудният въпрос, защото осъдените на първа инстанция за смъртта на Мустафа Кьосов и 5 израелски граждани, както и ти каза Марина, са в неизвестност. И никой не може да каже дали някога те ще излежат присъдата си. По същия начин никой не може да каже дали някой от пострадалите, като екскурзоводката Данка Иванова и 39 граждани на Израел, някога ще получат дори стотинка от присъдените над 100 милиона лева обезщетения. Присъдата не е окончателна, но ако не бъде обжалвана от служебните адвокати на двамата осъдени, след 15 дни тя ще влезе в сила. Тогава, ако някой от тях бъде задържан някъде в някоя държава по света, България ще го иска за излежаване на присъда за тероризъм. 2 доживотни присъди без замяна, още 2 по 10 години за използването на фалшиви шофьорски книжки и общо над 100 милиона лева обезщетения за близките на загиналите и пострадалите от съди българския съд спрямо Мелият Фарах и Хасан Елхадж Хасан. Двамата са обявени за издирване вече 7 години и са задочно подсъдими, а адвокатите им не са решили дали ще обжалват. Не очаквах все пак съда въз основа на доказателствата, които са по делото, да наложи най-тежката присъда, която е предвидена по нашия наказателен кодекс. На 18 юли групата израелски туристи е посрещната на бургаското летище от екскурзоводката Данка Иванова. Тя се оказва и на метри от взрива. 8 години по-късно пострадалите при атентата още са в шок. Тя въобще не иска да се връща към този момент, защото, както се разбра и от изказванията на другите свидетели по видеоконферентна връзка, те се още страдат. Включително имаше някои от свидетелите, пред цялото време на разпита плакаха. Адвоката Димитров определи присъдата като декларативна поради факта, че Хасан и Фарах са в неизвестност и така дори да влезе в сила, тя най-вероятно няма да бъде изпълнена и двамата нито ще лежат в затвора, нито ще платят обезщетение. Съдът присъди Данка Иванова да получи 100 000 лева. Тя не работи вече като екскурзовод. Пробвала е на следващата година, но просто казва, самото минаване покрай мястото на атентата в летището в Бургас и причинява големи страдания. От прокуратурата определиха присъдата като очаквана и справедлива, отговаряща изцяло на събраните доказателства за участието на Мелият Фарах и Хасан Елхадж Хасан в подготовката и извършването на терористичния акт. Според прокурор Штъркелова не е предрешено, че двамата ще останат безнаказани. Лицата продължават да бъдат издирвани по канала на Интерпол с червена бюлетина. Продължава спрямо тях също така активни издирвателни мероприятия да тъкат, така че дали ще бъде изтърпяна присъдата или не, е резултат от издирването на лицата.
По време на разследването са събрани доказателства, че атентаторът от Бургас и двамата му помагачи са свързани с радикалното крило на шиитската групировка Хизбула. В интервю за предаването «Светът и ние», което ще бъде излъчено в сряда, анализаторът доктор Матю Левит коментира, че терористичният акт в Сарафово е най-яркият пример за дейността на групировката у нас. Но това не е единствен случай. Преди няколко години българският парламент публикува доклад с опасение, че Хизбула участва в международна организирана престъпност, трафик на наркотици и други дейности в България. Разбира се, България е критичен кръстопът. Има интересна информация за моделите на придвижване на атентаторите от Бургас и други техни действия. Ако присъдата влезе в сила, тогава България ще продължи да ги издирва, но вече като осъдени и с цел излежаване на наказание. Главният прокурор коментира днешната присъда в Твитър. Иван Гешев написа, че българският съд и прокуратура са направили възможното, за да се получи справедливост за загиналите петима граждани на държавата Израел и българина Мустафа Кьосов. И да припомним, че през юли 2013 година, точно година след атентата на летище Сарафово, външните министри на Европейския съюз единодушно решиха да включат военното крило на ливанската групировка Хизбула в списъка на терористичните организации. А терористичният акт в Бургас беше един от основните мотиви за това решение. Благодаря ти за това включване. След произнасянето на присъдите, наш екип потърси близките на българската жертва, шофьорът на автобуса Мустафа Кьосов. Баща му, Ахмед Кьосов, не вярва, че атентаторите ще изплатят определените от съда обезщетения за неимуществени вреди. Нито израелските деца ги се върна, нито моят дете ги се върна. Да се радваме, да се не случва. Да не се стресува, да не се случва. Иначе, каква е пайдата? Все тая, казвам. Така да ги разстрелава. Каква е пайдата? Каквото и да се направи, ще деца не да се правя. Европейската комисия е възстановила на България близо 1 милиард евро към Държавен фонд земеделие. Това съобщи премиерът Бойко Борисов във Фейсбук. Средствата, декларирани от фонда, се възстановяват напълно от Европейската комисия и няма никакво забавяне в изплащането им, обяснява той. От 16 октомври започват плащанията за 2020 към земеделските стопани, като необходимите средства са осигурени. По думите на Борисов, освен че няма спрени пари за земеделие и корупция в усвояването на европейските фондове, сега получаваме най-големия финансов пакет за подкрепа на фермерите. Жителите на населени места до 100 души да могат да избират кметовете си. Такива законови промени предстои да бъдат обсъдени, каза премиерът, който провери строителството на магистрала Хемус край Плевен. Ще се промени и механизмът за финансиране на малките общини. Припомняме ви, по-рано днес кметове на малки населени места излязоха на протест в Калофер заради неизпълнени ангажименти от правителството за финансова независимост на кметствата от общините и връщане на прага за пряк избор на кметове от 350 на 100 души по постоянен адрес. Според Борисов, през ноември ще бъде пуснат участъкът от магистрала Хемус от Търговище до Варна, още от Александър Марков. Проверявайки строителството на автомагистрала Хемус, Борисов заяви, че пътя, който минава през насечен терен, е уникално съоръжение. Как се реже планината, за да мине магистрала? И някой след това каже, един километър. Ама его един километър, два моста и къде е изрезана цялата планина. В 52-километрови участък от пътен възел Боаза до пътя Плевен-Ловеч се строят 20 моста над река Вит. Вече са отляти пилотите, виждаме основите, че са готови фундаментите. Ще започне до ние поставянето вече и на панелите за горното строение. Изграждат се още десетки инженерни пътища, виадукти и кръстовища тип Тромпет. Магистралата остава приоритет за кабинета и трябва да бъде завършена през 2024 година. Пари са осигурени, процесът е необратим. В Discovery-те предавания, където са за строежите, се заслужава да го видят този строеж. Редко бъде. С Хемус, Северна България се очаква да увеличи брутния си вътрешен продукт с 10%. Да видим горе за стои много. На Ботевград, Мездра, така че севера и северо-запада много бързо, за 2 години, някъде 3 ще настигнат. Аз съм им казал, като видя Хемус, се пенсионирам от това.
Борисов заяви още, че няма лошо протестиращите да прожектират филмчета и демонстрациите трябва да са без провокации. Това е което няма да се предава. Ние трябва да оставим за следващите поколения. А какво да, на кой да се предаде? Не искаме, ама няма на кой. По думите му, всички участници в протестите трябва да представят програмите си. Ако са по-добри от нашите, народа ще ги избере. Така, месец има избори. В четвъртък финансови министър Кирил Ананиев ще се срещне с кметовете, които протестират. Трябва да се промени закона и за финансирането, защото има по-големи кметове, които да отпускат на малките населени места парите. Ние ги преведеме, те не им ги дава. Селищата с до 100 души също да могат да избират свои кметове, предстои да се обсъжда. 75-ти ден на протести в София срещу правителството и главния прокурор. И тази вечер протестиращите се събраха пред Министерския съвет. Сега оттам включваме Тихомир Игнатов. Добър вечер. Добър вечер. По традиция протестът започва в 19 часа в района на площад. Независимост на малко по-късно. Движението пред БНБ беше блокирано от буса с звучителна техника на отровното трио. Исканията остават непроменени. Оставка на правителството, на главния прокурор, въвеждане на машинно гласуване и промени в Конституцията. Тази вечер протестът започна със специален музикален видеоклип с призив за оставка на кабинета. Отново на фасадата на Народното събрание се излучиха откази от телевизионни интервюта с премиера Бойко Борисов. Очакваме да видим дали тази вечер ще се проведе традиционното шествие към Орлов мост. Към този час тук на протеста няма провокации. Тишо, благодарим ти, Тихомир Игнатов, от 75-та протестна вечер в София. За втори път президентът Румен Радев се оказа без началник на кабинета. Държавният глава освободи политолога Калоян Методиев само година след като зае този пост. Той беше назначен на мястото на Иво Христов, който пък беше избран за евродепутат. За освобождаването на Методиев днес се разбра от него в пост в социалните мрежи, в който се казва, цитирам, напускам президентската институция поради разминаване в оценките, методите и целите на политиката, не в конюнктурен смисъл. Методиев благодари само на част от екипа, с който е работил. Минути по-късно прессекретарията на президентството съобщиха, че президентът Румен Радев е подписал указ, който освобождава по свое решение Калоян Методиев. В медийното пространство се появиха различни версии за оттеглянето на политолога. От посветил раз опитахме да се свържем с него за коментар, но той не отговаря на телефона си. Преди да започне работа в кабинета на президента, Калоян Методиев е изявен представител на десните формации. Политическата му кариера започва в младежкото СДС, минава през ОДС, а през 2013 се оттегля от активна политическа дейност. И сега за инцидент. Тежка катастрофа между два леки автомобила на пътя Нови Искър – Своге. Сигналът е получен около 18:20. Има починала жена и най-малко трима тежко пострадали. Тежкотоварният трафик е спрян и в двете посоки, а движението на леки коли се пренасочва. Екипи на пътна полиция са на място и регулират трафика. Обходният маршрут за леки автомобили преминава през Своге, Свидния, Искрец, Бучин проход, прохода Петрохан, София и обратно. Апелът към водачите е да шофират с повишено внимание. "44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само 1249 теста. Така, процентът на заразени е по-висок от последните дни – 3,5. Расте е броят на заразените с COVID медици. В Благоевградско през последната седмица са се разболели един лекар от Якоруда, две медицински сестри и две санитарки от Благоевград. Днес в Гоце Делчев се простиха с началника на отделението по реанимация доктор Милан Първанов. Около 40 са пациентите с коронавирус, които се лекуват в болницата в Гоце Делчев в момента. В лечебното заведение проблемът с кадрите става все по-сериозен след смъртта на доктор Милан Първанов, който беше единствен реаниматор на цял щат. Останалите анестезиолози работят и в други болници и дават само дежурства в Гоце Делчев. Имаме дефицит на кадри, но за момента с наличния персонал се справяме. Проблемът е там, че вече са прекалено изтощени колегите, както физически, така и психически. Натоварването е огромно. За колегите в COVID-отделенията и за нас в реанимация има защитно облекло, но човешкият ресурс е на границата на силите си, в намален състав и ситуацията е много тежка в нашата болница. Много пъти
в период на спешност и в момент на спешност ние работиме, за да спасим човека. Не мислим за себе си, мислим за хората. Неспазването на мерките за безопасност е в основата на високия брой заразени с коронавирус в Благоевградска област през последните месеци, според медици и кметове. Населението нехае и се отнася с пренебрежение към определените мерки, което означава, че трябва да се засили контрол. Контрол от РЗИ, от агенцията по храните, в магазини, в ресторанти, на публични места. Тук има изключително много COVID, да, тук мерките въобще не се спазват. Болницата в Гоце Делчев обслужва над 70 000 души от 4 общини в региона. Заради липсата на медицински кадри от общината са се обърнали за помощ и към Министерството на здравеопазването. COVID-епидемията задълбочи още повече тежкото положение на социално най-слабите у нас. Близо 500 000 са хората, които се затрудняват дори да купуват най-необходимите хранителни продукти. 5000 от тях вече получават помощ по програма Ирис, чиято задача е да запази семействата и децата от изоставяне. Едно от тези семейства е на Божан, самотен баща, който се грижи за 2-годишния си син и баба си. Да влязат в дома на Божани и да бъдат посрещнати от Павловия Мишо е истинска радост за жените от неправителствената организация Надежда и домове за децата. Този път носят всичко, което са поискали от яслата на детето. Пантовки. Кой? Да, ще обуваме и пантовки. Пижама за градината. Да. Това са копията на бележките за тока и за водата, които платих. Целувки ли пращаш тук? Ние подкрепяме семейството от февруари месец, но с памперси от време на време хранителни продукти. По програма Ирис успяваме да им поемем режийните разходи, като ток и вода, която е голяма помощ. COVID-кризата поставя пред сериозно изпитание Божан, който трябва да се грижи и за Мишо, и за баба си. Да, бях кропие в казино, обаче покрай коронавируса и тако затворих казината, съкратиха ни. Регистрирах се към бюрото по труда. Оттам бях на един курс за строителство. О, не. Не дай сега. Чакай в яслата. Да. Те са само двама. Той е самотен баща. Защото майката е решила, че и е трудно да полага грижи за детето. А той се справя много добре. Така прави, като му пееме херачички хейги две. И той мия ръцете. Кой му пее? Ти или баба ти? Аз, баба. Освен да покрият най-належащите нужди и хранителни продукти, жените от организацията помагат с всичко нужно, за да може Мишо да тръгне на ясла. Сега като е на ясла, ще започне аз някъде работа и през деня. До момента имаме над 87 проекта, които всъщност търсят подкрепа за над 500 000 човека. Ние в момента сме подкрепили 22 проекта на организации, които всъщност ще подкрепят над 5000 семейства. Голяма част от тях не успяват дори да осигурят насъщния и затова получават хранителни пакети. В един от бюджетите има салам, който струва 1,80. Представете си колко голяма е нуждата, за да може да хората да търсят възможно най-ниските цени, за да могат все пак да дадат някаква подкрепа. Но средствата по програмата, които са над 500 000, са към края си. Затова сега са отворили и DMS номер, за да продължат да помагат по-дълго. Каква е COVID-картината на Стария континент? Хелзинки отваря границите си за граждани на държави от Европейския съюз и Шенген. Българите, влизащи в Финландия, обаче ще бъдат поставени под препоръчителна 14-дневна карантина. И в други европейски страни затегнаха отново мерките заради ръст на заразените, още от Емилия Запартова. В зоните с най-висок брой заболели от коронавирус в Мадрид е въведена повторна карантина. Изолирани са 37 района, предимно по-бедни, с около 850 000 души. Жителите могат да ги напускат само при крайна необходимост за работа или училище. Това е приемлива мярка, но трябва да се приложи за целия град, защото ако отида до центъра, ще хвана вируса там. В Чехия министърът на здравеопазването подаде оставка след критики за справянето с кризата с COVID-19. Наскоро броят на новозаразените за един ден в Чехия надхвърли 3000 души. След внимателна преценка на ситуацията, реших да подам оставка като министър на здравеопазването. Искам да дам възможност за ново решение на коронавирусната епидемия.
В Австрия, където вече започна втората вълна, влязоха в сила нови ограничения. Маските за клиенти в заведения са задължителни, ако не са седнали на маси. Събирането на открито е до 100 души, а на закрито до 10. До 9 души пък са разрешени от днес събиранията в Атина и областта, както на открито, така и на закрито. 40% от служителите ще работят от къщи, концертите и кината са забранени. Хората над 65 са призовани да не напускат домовете си. Според британски специалисти, ако епидемията не се овладее, броят на заразените на острова може да достигне 50 000 на ден към средата на октомври. В предаването на БНТ за международна политика «Светът и ние» политологът Иван Кръстев коментира, че пандемията ни е помогнала да разберем, че се нуждаем от един по-силен Европейски съюз. Ето част от думите му в специалния коментар от Берлин. В рамките на това, което се случи, хората изведнъж като че ли се прилепиха повече към националните си държави. Имаше разочарование, особено в първите 2-3 месеца в страни, които преминаха през много тежка фаза, като Испания, като Италия, че Европейски съюз го нямало, но в същото време, ако погледнете всички социологически проучвания, показват, че в резултат на тия две разочарования, изведнъж европейците са убедени, че това, от което има нужда, е един по-силен Европейски съюз. И причината за това е, че изведнъж ние разбрахме колко сме самотни в света. И идеята за това, че независимо колко са различни, колко се харесваме или не се харесваме вътре в Европа, съдбата ни е да сме заедно. Мисля, че това е едно от нещата, които научихме. Силно противопоставяне в българското общество и между държавните институции се наблюдава в момента. Това се казва в обращение на Симеон Сакскобургготски по повод Деня на независимостта. Според него България е сред страните са умели да опазят човешкия живот без да блокират икономиката си и резултатите са налице. Въпреки очаквания спад на икономическата активност, у нас последиците от пандемията са по-леки от тези в други страни. А вместо да привлечем вниманието с този добър пример и да се акцентират възможностите, които предлагаме в една все по-глобална Европа, ние изпъкваме с нестабилна политическа среда, пише Сакскобургготски. Министрите на външните работи на Европейския съюз не можаха да постигнат съгласие за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко в Беларус. Кипър блокира приемането на решение заради отказа на Брюксел да наложи санкции срещу Турция във връзка с сондажите за нефт и газ в Средиземно море. В Брюксел днес беше лидерът на опозицията в Беларус, Светлана Тихановская. В срещата на външните министри участва и вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева, още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Европейският съюз вече седмици не може да вземе решение за налагането на санкции срещу Лукашенко, въпреки че Брюксел не признава легитимността на изборите и осъжда репресиите срещу протестиращите. Заради изискването за единодушие, външните министри днес отново не се договориха и оставиха решението на европейските лидери, които се събират на среща на върха в четвъртък. Всички се съгласиха, че е необходимо да бъдат наложени санкции на Беларус и се надявам, че на следващата ни среща това ще е възможно. Ще направя всичко по силите си санкциите да станат факт. Приемам го като личен ангажимент, защото разбирам много добре, че от способността ни да наложим санкции срещу Лукашенко зависи доверието в Европейския съюз и формирането на обща европейска външна политика. На фона на продължаващите вече седмици протести в Беларус, Светлана Тихановская пристигна в Брюксел за разговори в евроинституциите. Освен с външните министри, тя се срещна и с председателя на Европейския парламент Давид Сасоли и участва в заседание на външната комисия. Призоваваме международната общност да не признава легитимността на господин Лукашенко, защото в очите на хората в Беларус той не е легитимно избран. Нашите гласове бяха откраднати. Призовавам всички да изразят своята позиция за ситуацията в нашата страна, защото ние сме важни за света. Всеки човек в страната ни е важен. И само с помощта на международната общност ще спечелим борбата за демократична Беларус. Тихановска и съмишлениците й призоваха за налагането на санкции срещу Лукашенко и хората му, за солидарност с протестиращите и финансова помощ за гражданското общество и независимите медии. Тихановска се обърна към Русия да спре да се меси във вътрешните работи на Беларус. Без вашите пари и намеса ще се справим много по-бързо, каза тя. В навечерието на Деня на независимостта ще ви припомним някои от малко известните факти около втората съпруга на цар Фердинанд, царица Елеонора. Тя не е българка, но е заслужила обичта на българския народ. Една малка част от причините в репортажа на Татяна Йорданова и Давид Сукнаров.
Ражда се като германска принцеса, а умира като българска царица. Но пътят ти до България не е сладникава история. Не отива при Фердинанд по любов. Така наречения династичен брак. Не пристига у нас с претенциите на принцеса. Поискала стаята й да бъде скромна, без картини, без завеси, само с един отворен прозорец. Жена, която е далеч от светския шум. Казват, че никога не заобичала Фердинанд, нито пък той нея. Дошла, за да отгледа децата му, които останали без майка, и да помогне на българския народ, който истински я заобичал. Прекарвала дни в по-бедните софийски квартали, където казват, че е давала храна на гладуващите семейства. Освен това, създала фонд, с който помагала за построяването на институции, които да помагат на деца с зрителни или слухови увреждания. Някои от тези институции са останали и до днес, като например ето това училище, което и до ден днешен помага на децата. След славната година на независимостта идват години на войни. Балканска, междусъюзническа и Първа световна. Царица Елеонора не ги наблюдава от стаята си, а участва в тях като милосърдна сестра. Грижи се за войници, болни от тиф и холера. Дори Боянската църква, която в момента е под закрилата на ЮНЕСКО, изобщо нямаше да съществува, ако преди това не беше закрилата на царица Елеонора. Тъй като местните хора са искали да разрушат Боянската църква и на нейно място да построят нова, по-голяма църква, но царица Елеонора ги изпреварила с по-хитър ход. Тя откупува със собствени пари един парцел, подарява го на дивите селени на село Бояна до София и по този начин спасява тази църква от разрушение. Наричат я коронованият ангел на българите. Умира като българска царица в независима България. Независимо, че не е българка по кръв, независимо от историите, че Фердинанд не я обичал истински и независимо от опасностите. Останала в България до последно. Отишла си заради рак. В дните преди смъртта си не искала много. Само един отворен прозорец. В студиото вече са Ева Кикерезова и Илия Ненев с прогнозата за времето и спортните новини. Слънчево и топло беше времето и днес. До кога ще остана така? Ева, здравей! Добър вечер! Да, така е. Днес температурите достигнаха до 28 градуса. Утре, в празничния вторник, 22 септември, е началото на астрономическата есен, но и утре и през следващите дни времето ще бъде по-скоро типичното за лятото. Подробности, разбира се, след малко в прогнозата. Футбол е основната тема в спортните новини, но и малко тенис. Илиан. Да, точно така. Добър вечер. Ще говорим за това, което направиха ЦСКА и Лудогорец на стадион Българска армия. Сериозни словесни престрелки между ръководителите на тези клубове. Новак Джокович пък продължава да прави истински чудеса в тениса. За всичко това ще си говорим след малко в спорта. Благодарим ви. Времето и спорт след малко. Още новини в реално време ще намерите в сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане!